Да. Да. Ще го измислиш. Ти си в нещата. Да. Да. На чертеж едно изглежда, на чертеж едно изглежда, на живо, като го видиш, друго изглежда. О, да, абсолютно няма никакъв смисъл. И малко по-просто, да не се занимавате с глупости. Да. С танка ще се обикаля там. Да. Да, аз се сещам, брат ми там правеше ремонти. Уж една мазилка, мазилката излезна 15 санта, то все едно плоча се изляхме. Бати мазилката. Да. Много набързо слезнах, ама не го огледах в детайл.